178 са пациентите с коронавирусна инфекция, настанени за лечение в Шуменската болница. 5 от тях са деца на възраст от 1 до 8 години. В интензивното отделение са 4 души, 3 от тях са интубирани. Продължава отрицателната тенденция между приети и изписани. Тази сутрин е постъпил един пациент с коронавирус. През вчерашния ден са приети 20 души, а изписаните са едва 13. В понеделник са починали 7 души с диагноза COVID. Новите случаи в областта са 78, показва справката в Националната информационна система. 267 жители на областта са се вакцинирали.